Знаеш ли какво представлява природното бедствие? Понякога природата се бунтува. Тогава тя причинява беди на хората. Бурите, земетресенията, наводненията и пожарите са природни бедствия. Бурите. Бурите могат да разрушат домовете на хората, да унищожат реколтата. Земетресения. Земетресенията може да предизвикат разрушение и да вземат много жертви. Наводнение. Наводненията в природата причиняват много щети. Пожари. Пожари има при горещо време, но могат да бъдат причинени и от човека. При природно бедствие търси помощ от възрастните. При опасност набери телефон 112. При природно бедствие остани спокоен. Така лесно ще си спомниш какво трябва да направиш.